Здравейте от шоурума на Seven Cars. Тук сме да ви покажем този прекрасен Mercedes C220, двойка дизел двигател от 2018 година и пробег от 234 000 км. Автомобилът е с много висок клас на оборудване, седалките са черна перфорирана кожа с подгрев и електрическо нагласяне, озвучителна система Burmester, мултимедия с навигация Apple CarPlay, двузонов климатроник, автоматична скоростна кутия с различни режими на шофиране, преден и заден парктроник с камера за задно виждане, асистент за разпознаване на пътни знаци, полудигитално табло, Distronic, Keep Line Assist, Cruise Control. Има пиано лак по интериора, автомобилът изглежда прекрасно отвътре, да видим с какво пространство разполага и отзад. Тъй като тази кола е комби, респективно имаме достатъчно пространство в багажника, 490 литра. Благодарение на тази възможност да пуснем задните седалки напред, достигаме внушителните 1500 литра. Автомобил е оборудван с 18-цолови алуминиеви AMG джанти, а отпред има мултибим автоматични светлини. Всички възможни странични данъци, като гражданска, каско, винетка и технически преглед за тази кола са платени до септември месец 2026 година. Може да видите този автомобил с предварителна заявка на нашия сайт sevencars.bg. Харесайте това видео, абонирайте се за канала и ни очаквайте с още много интересни предложения.